Така, Александър Томаш няма как да е доволен от начина, по който се разви матча за неговия отбор днес. Господин Томаш, загуба тежка за Берое от Ботев. Какво се обърка в плановете ви в представянето на Берое да се стигне до това поражение? Каквото и да кажа сега, ще изглежда смешно в... Мисля, че няма смисъл за оправдание. Всичко се обърка. Всичко се обърка, така че само едно съм убеден, че феновете и собствениците не заслужават това, което се случва днес. Много рано в матча се наложи да извършите принудителна смяна. Георги Ангелов се контузи. Оттам сякаш се наруши синхрона в защита. Брак в действията на бранителите. Оттам ли всъщност дойдоха големите проблеми? Казах го и преди малко. Каквото и да кажа, ще излезе като оправдание. Не съм човек, който се оправда. Абсолютно всичко се обърка, така че по-трезво може би утре мога да дам оценка. Излизам, защото трябва да си свърши работата и за мен е игро, днеска беше срамно. Това ли беше най-слабия матч на Берое през този сезон? Мисля, че да. Какво може в такъв случай да направите за краткото време, което имате, за да се променят нещата и да постигнете положителни резултати от тук до края на календарната година? Има още три матча. Много неща мога да направим, аз и екипа. Съм убеден, че ще го направим. Въпросът е, че както ние трябва да се поемем отговорността, така има и футболисти, които също трябва страшно много да се замислят и да поемат по-голяма отговорност. Поглеждаме към това, което предстои на вашия отбор. Имате домакинство срещу Черно море. Наистина малко време за реакция. Как гледате на този матч? Какво може да направи Берое, за да изглежда по коренно различен начин в сравнение с днес? Трябва да изглеждам по коренно различен начин. Не може да има в рамките на една седмица така голяма промяна. Убеден съм, че от психологическа гледна точка там ще работим, но меко казвам, съм бесен. Дали пък онзи категоричен успех срещу Верея в дербито не главозамая футболистите? Ако е така, жалко за мен и за екипа. Не вярвам. Не вярвам. Надявам се да не е така. Наблюдава се обаче една закономерност от началото на тази кампания. Берое е супер стабилен в къщи. При гостуванията си обаче само една победа в последните 7 визити. Може би тук някъде също трябва да търсим проблем. Да. Така е. Съгласен съм. Просто поведението, игровото поведение, индивидуалното поведение на всеки един футболист, на всеки един футболист, беше меко казано. Много неща трябва да променим. Хубавото, че следващия матч е чука на вратата. По най-добрия начин трябва да се подготвим и да изглеждаме така, както може да изглежда този отбор. Пожелавам ви го. Благодаря ви. Уважаеми зрители, това беше мнението на разочарования старши тренер на Берое Александър Томаш. С това се разделяме от футболен комплекс Ботев 19-12 в Коматево. Вие обаче останете с нашата програма, защото предстои матча между Левски и Дунав.